Днес моделът Коцев отново се прояви. Мисли ли кмета за хората, за майките, за децата? Секирата, която ще вземе над 500 лева средно от всеки варненец, беше уличена. Непрозрачност, авторитарност, откровени лъжи и безкритична медийна среда прикриват дълбокото бъркане в джоба на всеки от нас. Кметът се крие угодно и не смее да отговори защо това, за което гласуваха хората, се подменя. Всичко това е благодарение на безконтрола, с който се ползват новоназначените калинки, които потискат специалистите в администрацията. Обществените медии са автоцензурирани без грам критичен поглед. Контролните институции, както виждаме, гледат безучастно. В същото време елитният екип от безотговорници гази закона без грам морал. Фалшивият морал е заслепил кмета Коцев, обвинявайки предходните, на забелязва как ги надминава многократно. Искам да ви питам, искате ли 2 лева на час синя зона? Искате ли с 100 лева по-висока такса смет на това, което виждате? Искате ли с 50%, а на някои места е над 50% по-високи данъци? Това се нарича институционална алчност. Ала бала с букука, със строителството и с още много неща. Насреща никакъв резултат. Честито Варна! Ще имаме рекорд с най-скъпата естакада в света, а майките питат какво става с площадките.